Пламен Юруков е роден в София, завършва Френската гимназия, а по-късно и философия в Софийския университет Свети Климент Охридски. През 1994 година създава фирма за международна търговия и внос на сурово кафе и ядки, а през 2004 година открива и собствена фабрика за кафе, която е сред 10-те най-модерни в Европа. Става член на Съюза на демократичните сили през 2003 година, когато кризата в СДС е очевидна и партията е започнала да губи и избори, и симпатизанти. След изборите за Европейския парламент, на които СДС не успя да вземе нито един мандат, на 17-та национална конференция на партията през юли 2007 година, Пламен Юруков е избран за лидер на партията. Остава на поста до ноември 2008 година, когато губи вътрешните избори за председател на СДС от Мартин Димитров. Заради забавената от съда регистрация на новото ръководство продължава да упражнява формално длъжността си до май следващата година. След оттеглянето си от ръководството на Синята партия, инициира създаването на Институт за модерен консерватизъм, аналитичен център, който си поставя за цел да систематизира и популяризира идеите на модерния консерватизъм в България. Те намират продължението си през февруари тази година, когато Пламен Юруков стана учредител и председател на партия ВОД консерватори. Добро утро, казвам господин Добро Юруков. утро. Една грешка имаше в анонса. Не съм губил никога избори вътрешни от Мартин Димитров. Аз организирах за първи път в новата политическа история преки избори и отказах да се кандидатирам по ред причини. Така че това нещо не е вярно във визитната картичка. Добре, но после, когато го избраха, пък отказахте да го регистрирате дълго време. Аз не регистрирам. Това регистрира съда. Водихте дела срещу неговия избор? Не срещу неговия избор. Водехме дела срещу подреждането на листата и така нататък. И така. Но вътрешни избори не съм губил никога. Добре, да започнем с по-актуалните събития. Хората не знам дали спомнят всичките детайли. То няма и значение, но все пак да. Защо СДС и старата десница, така я наричаме, загуби своето положение и представителство, както и в парламент, така и в обществото? Това е един много дълъг процес, който започна тогава, когато в СДС се създаде така наречената синя номенклатура, още след като от съюз СДС се превърна в партия, и тази синя номенклатура постепенно започна да се отдалечава от хората, които имаха синята идея в сърцата си. Минаха се през една поредица от разделяния, от вътрешни конфликти. С тази синя номенклатура тя се насочи да се занимава само в отношенията помежду си, вместо да решава проблемите на гражданите. А това е най-важната задача на политика, да помага на хората. И поради тази причина хората вече не виждат за какво и по какъв начин могат да дадат доверието си на тази партия. Ако вие сте прав, тази номенклатура беше Иван Костов. Той превърна СДС в партия и той изгради партията СДС от съюз, нали така? Не само той. Не само той. Това е цяла прослойка, която така оглавява става в партията. Не, те са много имената, те са и на всички нива. И те не са важни. Имената не са важни. Важна е самия начин, по който СДС беше направена като партия, точно по модела на БКП. С една номенклатура, която се самовъзпроизвеждаше, и в момента, когато партията излезна от властта и нямаше позиции за всички, тя започна да се отлюспва. Те за това се гонеха един друг, защото нямаше позиции за всички. Оттам нататък, след като СДС нямаше идея какво да покаже за напред, каква визия да даде за развитието на България, това, което се опитахме ние да направим 2007-2008 година. А защо се отказахте тогава, ако вие сте можели да го правите? Защо не се кандидатирахте? Защото се срещна съпротивата на синята номенклатура и трябваше да се направят много отстъпки от идеите, които аз и малки кръг хора около мене имахме тогава. И вие решихте да напуснете? Не. Аз реших да не се кандидатирам и бях готов да продължа да работя за тези идеи. Само че в един момент тези идеи, те се явиха в едно пълно противоречие с всичко, което беше правено досега в СДС. С начина, по който беше направено като партия. Тоест, това разваляше комфорта на тази синя номенклатура. И затова бяхте изключен, да припомним на зрителите, че вас ви изключиха от СДС. Да, мен ме изключиха и това го използваха. Знаете ли защо? За нещо съвсем тривиално. Защото според устава, който създадохме ние тогава, този, който искаше да стане народен представител, трябваше да се яви на вътрешни избори
да ги спечели и той попадаше в листата. И тъй като тази номенклатура знаеше, че аз ще разпиша листа само с тези, които са спечелили местата, те решиха да ме изключат, за да не бъда аз, и се сложиха парашутисти и се наредиха тях противоуставно. Сега Румен Христов спечели вътрешните избори за президент между СДС и БСП, а на истинските избори се провали с гръм и трясък. Това е нещо съвсем различно. Не знам колко тези вътрешни избори доказват нещо. Те доказват много неща, например, но зависи... Вие казвате, че има номенклатура и СДС си подрежда нещата, пък вярвате, че има вътрешни избори. Вътрешните избори могат да разбият тази номенклатура. Говоря в минало време можеха, защото сега може би вече е късно. Вие казвате, че това е края на СДС. Казвам, че вече е късно за такива промени. 2007-2008 това беше възможно. Но да се върнем, много е важно на случай Румен Христов и така наречените вътрешни избори. Това не бяха вътрешни избори, а начинът, по който бяха направени, те бяха направени като състезание между две партии. Оттам дойде проблема. Факт. Ако истинските вътрешни избори, дори в самата коалиция, знаете ли аз как би ги направил? Аз щях да ги направя така. Всеки, който иска да може да се яви и да се кандидатира. Господин Руков, вътрешните избори си ги спечели Мартин Димитров тогава. Тогава да. Не говорихме за Румен Христов. Той е лидер избран на вътрешни избори, нали така? Да. И вие казвате, че не води добре СДС, че не се развива правилно партията. Той е избран на вътрешни избори, хората му повярваха. Каква е оценката ви за него сега? Оценката дадоха хората. Тоест оценката дадоха хората на тези избори. Изключително непоследователна политика, напълно така безсмислени политически изказвания, обезличаване на партията, обезличаване в същото време на икономическата комисия на парламента, където той е председател. СДС няма ясна посока. Защо обезличава икономическата комисия? Защото тя е един много силен инструмент на парламентарната демокрация. Виждаме, че не присъства във вземането на основните решения в икономиката, където са проблемите в България. Не може да говориш на пресконференции против монополите, в същото време да не правиш нищо вътре. Не може пак да говориш против монополите и този случай, който Волен Сидеров го разкри за някакво скрито писмо за едно от енергоразпределителните дружества. Така че това да не знаеш дали си опозиция, дали си управляващ, не може да си антикомунистическа партия по твоята същност в един момент да гласуваш заедно с БСП. Това зависи по коя тема. Ако БСП гласуват за чистия въздух, това, че сме политически врагове, означава, че трябва да гласуваме за мръсен въздух. Тук говорим за вот на недоверие към правителство, съставено от партия, с която сте партии заедно по сестрими в Европейската народна партия. Тук говорим за една обща политика на европейската десница. Така че това казвате ли, че ГЕРБ е новата десница? Това ли твърдите? Аз твърдя, че ГЕРБ заеха мястото на тази голяма партия, която да представлява европейската десница в България и която да извоюва изборните успехи, които СДС и производните от него партии не успяха. Вие бяхте голям противник на коалицията между СДС и ДСБ. Това беше една от причините за скандалите между вас и сегашното ръководство, нали така? Това беше причина и за голяма част от медийни кампании и така нататък. И за медийните кампании така срещу вас. Сега, от дистанцията на времето, ако погледнете от този ъгъл, беше ли добра идея СДС и ДСБ да направят синята коалиция или не? Аз не се отричам от нищо, което съм казал тогава и така